Дами и господа, аз съм Бекиган и днес ще ви покажа как да си направите хак на игри. Първо, вие трябва да имате ето това приложение AndroZip и ще ви покажа как става. Първо влизате в хромето и тук пишете, чакайте, че сме български, ето това Android. И влизате, ето го сайта и ето тук Search. И тук сега, например, аз пък ще напиша Subway Surf. Subway Surf. И така, само да го намерим, ето го и го цъкаме. Цъкаме ето тук, това в зеленото. И никога няма да натискате оригинал, защото това нищо няма да стане. Така, ето изтегля се и сега излизаме от тук. И ще чакаме да се изтегли. И ще ви покажа откъде да си теглите AndroZip. Влизате в Google Play и тук пишете в музика. И тук пишете AndroZip. Ето го. Ето това първото и се го инсталирате. Колко процент е? Добре. И сега пък сигурно ще ви изпише файлът, може да се отвори, но не. Влизате в AndroZip и трябва пак да излезе, защото няма да ви излезе. И вие трябва да търсите една папка, чакай да как се каже, Download. И давайте най-надолу и ето, Subway Surf. Само да видим да 24. Не бе! И така аз пък нали натиснах там но ако така не ви се отвори, цъкте Create Zip. Не бе. Create Zip. И ще чакате да свърши и ще видите какво ще ви излезе. И на мен ми е леко интересно да снимам първи клип. Това е първи клип и ми е весело, забавно, весело, пак забавно. И да. Ето можете да видите Mortal Kombat X хак, но тя пък не се сваля от този сайт Android. Да. Първо съм на Mortal Kombat там, до сайт Android, но не става. И сега ще чакаме още малко. Ето го. Инстал и ето. Напред, инсталиране и сега ще изчакаме да се инсталира. Айко е това нещо от AndroZip, от това приложение. И аз ви показах откъде да си свалите това AndroZip и сайта Android. Така. Айде, много дълго се инсталира. Така. След 3, 2, 1, yes. И цъкате извършено, но вие може да изтъкнете и веднага отвори. Така, само си кичете това и търсите сега. Много лагва, какво става? Сепак си ги чиста, влизат само да намеря Subway Surf, ето я и такова. И пускате. И е това коя версия Арабия. Но вие пък когато си искате да си изтеглите. Те там има най-старата версия и най-новата.
Може път да няма, път най-новата, не знам. Ето го, сега ще го видите. Така. Че твърде да го зарежда. Така. Аре бе, join the wide Wednesday. Here's hers. Ето и съм спрям звука леко. И сега ще видите. Ей, само трябва все пак да свършим това. Изпита. Така, стане дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. Че мога да се бусна. Че съм с такова. Ай, бускай се. Ето сега ще видите, че сме с ака. Ето вижте. Горе колко парички имам. Направо много яко. И всичко може да си купуваме. Ето, гледайте. И не се хават. Това е интересно, че се хават. Сега будут... Не, чакайте, излезте. Сега ще видите какво става. Сега ще си купа всичките. Или... те верно, че когато сте свалите, всичките хора са в това. Всичките хора са в една версия. Това е якото. Вече ме да дразни. Нинджа. Кинг. Фризи. Франк. И така може да си купим всичко. Ето. Зомбито. Роберто. Ник Макелти. Колко слънце. Алекс. Еди. Това запаха се четите. Джей. Мина. Майна. Роса. Оливия. И така нататък. Вижте колко са. Всичките може да си ги свалите. Гледайте са. Ами и да, че ключовете не се хават. Ето. Аз го купувам. Исках да се купувам. Ето, гледайте. Бум. И тия са ми отключени. А тия са много яки. Ти верно сега трябва да ги събирам. Ето всичките скейтбордове ми са отключени. Тях пък не трябва да ги купувам. Нещо ми с такова. Ето сега, например, пък се пусна най-последното вляво. Само да го намеря. Ето го. Супер джъмп. И така, ето гледайте сега. Бум. И да. Това ще изгледам. И ако ви е харесал клипа, само дайте един палец нагоре. Чао, това беше от мен. Аз бех... Кой бе казва? Аз бех БГ Ган и това от мен. Довиждане.